Здравейте! Аз съм Гергана Маркова и съм главен водещ на обучението в Марков колеж. Днес ми се иска да обсъдим следния въпрос. Защо някои хора имат проблем с мотивацията, а други не? И сега първо мотивацията. Какво е значението на мотивацията за успеха? Всички знаем, много се пише, много се говори. Мотивацията от определящото значение. Имаме мотивация, действаме. Нямаме мотивация, не действаме. Така че мотивацията от определящо значение, както за успеха, така и за щастието ни, защото мотивацията тогава, когато е позитивна, тя ни създава положителни преживявания в това, което правим. Така че това дали е значение или не, мотивацията не е въпросът. Въпросът е защо при някои хора се получава по-лесно, а при други не. Ако видим при хората, при които не се получава лесно, там пък има момент в това, че все пак за някакви дейности на тях им е лесно да се мотивират. Тоест, каква е моята теза за днес? Повечето автори, обучители и всички, които говорят за мотивацията, разбира се, дефинират мотивацията като причина ние да действаме и да действаме по определен начин. Днес към това, на мен ми се иска да добавя това, че моята теза е, че мотивацията е следствие също от някакви неща. Какви са тези неща? Мотивацията според нас е следствие от някои личностни процеси, които текат на едно по-невидимо ниво. Ние виждаме мотивацията, дали я има, колко е силна, дали е позитивна или е негативна, но не виждаме онези процеси, които седат зад нея. А според мен те са няколко групи процеси. Кои са те? Първото и много важно нещо, което според мен се отразява на мотивацията, това е какво се случва с нашите ценности и с нашата ценностна система в дейностите, за които ни е необходима мотивация. Тоест, първото нещо, което се отразява на мотивацията, са нашите ценности. Това, което правим всеки ден, то кореспондира непрекъснато с ценностите ни. Те са един непрекъснат невидим регулатор на това, което правим и начина, по който го правим. Давам веднага пример. Ако една от вашите дълбоки същностни ценности за вас е развитието, а това, с което се занимавате в професията или в бизнеса, не ви носи ежедневно развитие, при вас мотивацията няма да е достатъчно силна. Ако, примерно, приноса или удоволствието също са ценности, а работата не ви го дава, то вие ще имате проблем с мотивацията и това е съвсем естествено. Така че ключът тук е за онези систематични дългосрочни дейности, които искаме да извършваме в живота си, които са онези дейности, които ще донесат желаните за нас резултати след време в живота ни, е да намерим начин да свържем тези дейности с ценностите. Разбира се, за това е добре да познаваме ценностите си. След като сме изчистили и сме съгласували това, което правим с нашата ценностна система, започват да работят още няколко личностни процеса. Един от тях е свързан с нашия ум и нашето мислене, с нашата способност да осмисляме последствията от нашите дейности. Тоест, как ние осмисляме последствията от нашите дейности? Какво си има предвид тук? Всяко нещо, което правим тук и сега, има някаква краткосрочна цена. Примерно, трудно ни е да се мотивираме за някакви по-неприятни дейности, обаче много силно желаем резултата от тях в годините напред. Примерно, много често такива дейности с това да спортуваме, или да се сложим на хранителен режим, или да бъдем постоянни в това да ходим на време на срещи и така нататък. Способността ни да осмисляме последиците от нашите действия, как се регулира с мотивацията. Ами вижте, това, ако ние имаме едно добро осмислене на последствията във времето напред, дава възможност на една везна да премериме краткосрочните затруднения, които ще срещнем с това да изпълняваме тази дейност, с дългосрочните ползи от нея. Защото последствията са и позитивни, и негативни. И така, че нашата способност да осмисляме последствията от нашите дейности във времето напред е едно от нещата като процес, който влияе на нашата мотивация. Много от хората въобще не правят такова осмислене. Естествено, краткосрочната болка и краткосрочната награда винаги седат доста по-апетитно за нашата емоционалност, отколкото евентуални дългосрочни ползи. И така, кой е третия процес, който влияе много сериозно на мотивацията? Мотивацията е емоционален компонент. И нашата способност да управляваме емоциите си, е част от това.
Доколко ние можем да превърнем трудното в интересно, гадното в полезно, доколко можем да преживяваме страданията като предизвикателства, доколко можем да бъдем благодарни от уроците, които получаваме. Ето това е един процес, който влияе изключително силно на нашата мотивация. Кое имам предвид? Да кажем, че вие сте се справили с това, че вашия бизнес или вашата професионална реализация обслужва вашите ценности, то е съгласувано. Осмислили сте краткосрочно и дългосрочно. Но тук и сега, в ето този конфликт, който имате с някой колега, вие не можете да управлявате вашата мотивация, вашата емоция и това веднага рефлектира на вашата мотивация в съответната дейност. И последният личностен процес, който ми се иска да ви покажа, може да изглежда леко банален, но той участва непрекъснато в нашия процес на мотивация също. Това е енергията, с която разполагаме. Някой път една проста умора ние можем да разкодираме като липса на мотивация. Уморен съм, защото това го правя вече няколко години или няколко седмици без да почивам. Уморен съм, защото освен, че правя това, правя още хиляда неща и не си давам сметка, че на мен просто не ми достига енергия. А мотивацията, бидейки емоционален компонент, тя има нужда от енергиен заряд. И така, и тук седи въпросът, какво можем да направим, ако ни е ниска енергията. Нещото, което също може би и да е популярно, но и като тема, са така речените ритуали за енергия. Вие имате ли ритуал за висока енергия? Какво означава ритуал за висока енергия? Ами, примерно, да имате някаква малка поредица от действия всяка сутрин, която извършвате, която да ви покачва енергията за деня. Примерно, и правите дихателни упражнения, медитирате или нещо такова. И сега, въпросът ми към вас е, вие имате ли ритуал за висока енергия? Като тук ми се иска да ви кажа, че всички хора имат ритуал за енергия. Като има само два вида ритуал. Един е за висока енергия, другия за ниска енергия. Така че ако отговора ми на първия въпрос беше ми не, нямам ритуал за висока енергия, имайте предвид, че е много вероятно да имате ритуал за ниска енергия. Което е какво? Ами ставаш и си кажа, оф, това не ми се прави, това не ми се прави, е това ми е гадно, това ми е гадно и енергията пада. Спа до последно, не си взема време да се събуди и така нататък. Та, вярвам, че от това, което до сега ви казах, можете да си вземете поне 1, 2, 3, ако не и 4 ключа, как да поддържате високо мотивацията си. Така че, ако по някакъв начин във всяко едно от тези неща намерихте доста недостатъци и много работа за себе си, това е хубавата новина. Защо? Ами това е личностното развитие. Няма значение какви сме сега, има значение какви ще бъдем утре. Така че, желая ви успех и ние сме с вас.